видео. Аз си играх, че нещо да го биеш, ставаш. Да, то ръчно е правено. Те тия с работи на ръка някой си играл да ги били. Защото то не е някакви дъски да ги минеш на... Да. Като тук ламперията, както е. Той е някой местен човек тук е бил. Той е бил... Бащата той ме разправяше. Ево. Не сте били случайни. На центъра да е къщата. Няма да е на случайни. Ти долу заключи, нали? Да. Добре. Не. Няма. Ако искаш да се говоря, аз ще мина ще напая. Да. Що ще?